В тези мрачни за България и за света дни имаме един много светъл лъч ние тук в Добрич. Добричлият е Иван Лазаров, който пее в гласът на България. Слава Богу, Иван влезе, макар и като 13-ти в отбора на Графа. Чувстваш ли се късметлия, Ванка? Здравей! Здравейте, здравейте! Ами мога да кажа, че си чувствам късметлия, защото все пак ми дадаха тази възможност да бъда 13-тия човек в ничи отбор. И много, много се радвам за тази възможност, която ми дадоха. И се надявам, че това 13-то число ще ми донесе някакъв късмет. Представи се чудесно и като дует на половина. Какво беше вълнението? Вълнението винаги е било много голямо. Адреналина също е бил голяма част от самото излизане на сцена и мисля, че адреналина беше доста в кръвта ми и на двете предавания, които даваха в момента. Относно двубоя, който мина тази неделя, мисля, че Георги е изключително добър певец и че успяхме да сътворим нещо, което малко хора очакваха от нас. Какво е настроението зад кулисите? Забавлявате ли се? Винаги. Тоест, това най-много ми хареса, че винаги е било с позитивна енергия, винаги се говори само хубави неща и така. Готино е зад кулисите. Не знам доколко хората тук в Добрич, нашите зрители и слушатели, си спомнят, но ти беше част от една много успешна група, New Five. Така е. Какво се случи с групата? Всеки пое по своя житейски път и просто така се случиха нещата, че всеки си пое по своя път и... И няма и как да сте заедно. Ами да, защото всеки си има някакви интереси и така. Кажи ни с какво се занимаваш сега, освен музиката, какво още прави Иван Лазаров? Какво още прави? Работя в известна марка за дрехи, световно известна. И общо взето това са основните ми неща, нали? Хоря в момента не хоря на работа, но по принцип хоря и се занимавам с музика. Пишем авторска музика и стремим това да стане нашата цел номер едно. Вие създадохте едно китарно трио. Не е точно китарно трио, защото сме две китари и кахон, но да, създадахме една така по-интересна, може би да се каже, банда, защото изцяло е акустична и е много нова тази банда. Значи тя се казва Лепуш и се създаде 2017 година. Имахме много премеждия, защото сме три коренно различни характера, но с времето се сплотихме и мисля, че сега сме доста олегнала банда с около 15 песни, че и повече зад гърба си, т.е. авторски. И продължаваме да пишем авторска музика и се надяваме това да достигне до повече хора и да разберат, че в България се пише и българска хубава авторска музика. Каква е музиката? Стилово може да се определи като поп-рок. Доста от текстовете са любовни. Повечето от текстовете гледаме да вкараме повече послания за самите хора и да разберат какво чувстваме ние към любовта, към музиката, към света и искам да го предадем на тях. Нашата аудитория трябва да знае, че ти освен много музикален, което се видя в гласът на България, си много артистичен, което също се усети. Помага ли ти опита от сцената, който имаш тук в Добрич? Винаги ми е помагал този старт от Добрич, то всичко, което съм градил цялостно за целия си живот и го надграждаме въз основа на това как беше в Добрич и как Добрич ми даде тази изява за сцената.
Кои бяха хората, на които се опираше? Кои бяха хората, на които се опираше тук в Добрич? Аз не спирам да се опирам и до ден днешен на тях, нали, може би вече чрез разстояние, но на първо място са моите родители, които веднъж в живота ми не си се разколебали в това, че аз искам да занимавам с музика. Огромна част за моят успех в момента се дължи на Милена Пеева, нашия ръководител и много добър човек, който не само я уважавам, но я обичам като много добър приятел. Липсва ли ти някой? Тоест? Ами, понеже си в Пловдив все пак, липсват ли ти някой приятелите от Добрич? Какво ти липсва от нашия град? Липсва ми сцената от Добрич, но аз не мисля, че някои от приятелите ми от Добрич съм ги изоставил и по някакъв начин ми липсват. Тоест, че винаги има възможност да се прибера в Добрич и да си припомня какво е било и така. Да те върна към сцената на Гласът на България, и четиримата треньори се обърнаха. Mm-hmm. А ти избра Графа. Защо? Първо, че той се обърна първи. Нали, вътрешно си мислех, че който се обърне първи, той ще има един от шансовете ми да отида към неговия отбор. И след като се обърнаха всички, аз бях шокиран първо, че се обръщат и четиримата. Но съм и благодарен, че оцениха това, което всъщност им предоставих. Но самите думи на Графа, мисля, че ми спечелиха до такава степен, че да избира неговия отбор. Доколко ви е разрешено да разкривате това, което се случва в формата, и ти как се чувстваш между такива добри треньори и изпълнители? Чувствам се благодарен, че съм на тази сцена и че имам възможността да се запозная с тях и да опитам от тяхното изкуство, да опитам от техния опит и така. И също време да им покажа, че има и млади хора, които също биха могли да допринесат за музиката на България. Че не всичко е изоставено и че има все още надежда. Имате ли концерти с групата? Имаме доста концерти. В момента положението е такова, че няма къде да се правят концерти, но има онлайн платформи, където доста често пускаме наши онлайн концерти. Но преди да станат тези тежки времена, мисля, че всяка седмица имахме дали в София, дали в Пловдив, дали в Варна, сме имали участие и мисля, че доста от хората, които ни слушат и идват, нали, все различни хора, са доволни от нашата музика. Харесват я и на нас това много ни харесва и вдъхновява да правим все още и още музика. Музиката запълва ли изолацията ти? Ами като цяло музиката е част от изолацията ми в момента, защото много наблягам на нея. В момента имам изключително много време да отделя на музиката ни, на това просто да слушам музика, да чета книги, да говоря с любими хора и не мисля, че е толкова трудно в тази изолация. Просто трябва да си намерим неща, които са ни интересни, които не сме могли да правим, докато сме го нямали това време. И докъде мислиш, че ще стигнеш в Гласът на България? Не знам докъде ще стигна. Надявам се до края, но ще видим. Тоест, очакваме следващия кръг и тогава да разбера какво ще се случи с мен. Но не съм си поставял цел, нали, още в началото на първия кастинг, не съм си поставял като цел, че трябва да го спечеля това нещо, а че просто го правя там, за да покажа на хората, че все още има надежда в българската музика и че не всичко е забравено и го правя като цяло заради хората, защото ми е кеп да виждам тяхната радост, тяхната енергия, да я поимам в себе си и да я предавам отново.
Аз ти благодаря за този разговор. Вярваме в теб и се надяваме гласът на България да се казва Иван Лазаров.